22 е деня на окултната година и ще го свързат с Дик. Това е добре. Днес е 21, не 22. Един да ми задържи малко да задържи. Айде не болни. Да направим така случай. Викаш неделя не може. Не става. Неделя, да. Неделя? Да намира къде? Светла. Летя. По-близо до него насам може би. Десет години аз се боря с най-гнусното робство, което може да съществува по света. Това е трафик и търговията с деца. Но ето тези пречат. Не само на моето дете, на всяко друго детенце. Изпратих писма до 20 европейски правителства, който няма текста, ще му раздам. Тъй като миналата година, на 22 септември, Станишев, Първанов и тези всичките ме зарязаха и ме оставиха в Брюксел да се самозапалвам. Спасиха ме Франко Фратини, Оли Рен, Бриджит Чернота. За съжаление, цяла година след това Европейската комисия се оказа безсилна да наложи на българските изроди да предприемат каквото и да е срещу трафика с деца и в издирването на съвести. През това време осъдих два пъти държавата по две различни дела. Правителството и Станишев още обжалва тези 5 лева. Не ще да даде и тези 5 лева, защото вината на държавата не била дори 5 лева. Един човешки живот струва толкова за правителството. Осъдих следствието и прокуратурата по 14 обвинения срещу тях, но следствието и прокуратурата обжалват. Те ме размиват в времето. Не щат да си признаят гнусна вина. Очаквам дело да приключи срещу МВР и съм сигурен, че ще го загуба след тези скандали. Ще направя всичко възможно, за да не ги бият трети път в съда. Тоест пак ще ме размият във времето. Но през това време и цели 10 години нито един от тези, както и предните преди тях, не направиха нищо и България не е открила, не е издирила зад граници, не е върнала нито едно единствено дете. В България върлува държавен бандитизъм и това е много по-лошо от всяка друга форма на мафия. Ето защо аз демонстративно ще запаля като едно време нещо като политбюро на ЦК на БКП. Виждате ли какви чучелца са всичките, еднакви, муцуните са различно грозни. Те използват една тактика на мълчалив отказ, което е много гнусно и жестоко. Но ще видите, че след този акт тези ще продължат да мълчат като фригидни проститутки, когато ги отправят изотзаде. Това е тяхното достоинство. Затова те унищожават и нас. Заслужават едно единствено нещо. Начело с Гоце. Момченце, което се е продало за един хонорар, че няма да продава децата ни ли? Ето го балирания кмет, известен сред хората като генерал Разбойко, който спря разследването за Съвестин и не направи нищо като кмет. Ето го Петков, тази гнусна лайнива хлебарка, която пише фалшиви доклади. Пирински, 18 години, струва милиони на държавата, не е направил нищо. Отказва и за Съвестин, писал съм му. Къде са законите? Станишев, погледнете му физиономията на психопат. 40 години не е известно да си е заработил хляба с някакъв полезен труд.
Калфин, външния министр, Орешарски, всичките те биха могли да предприемат нещо много простичко, да съдействат по смисъла на член 3 от Европейската конвенция. Не го правят. Дано чрез тях изгори и злото, но се съмнявам, защото тяхната съвест отдавна изгоряла, а морала им е прегорял и смърди. И все пак всички се надяваме, че ще стане по-добре. Това зависи Ще от дойдат нас. хора. Това зависи от нас. Защото тези човекоподобия съсипват държавата ни, не само децата ни. Така, който журналистите няма писмата, може да мине да ги вземе. Те са депозирани официално. Има ги в интернет, на 4 езика преведени. Да. Сега всички получиха. Да, разбира се. И на мен. И все пак и аз нямам. Мишо, айде. Така, станаха една-две чеки още. Защо видите снимките на сегашните управляващи 10 години след трагедията, която те? Значи аз избрах току-що 7 човекоподобия с техните портрети, които са виновни за унищожаване последната година от детството на съвестта им, преди той да направи пълнолетие. И предните преди тях са виновни. Тоест аз в продължение на 10 години оцелявам поради една война на българската държава срещу моето отвлечено дете и срещу моята борба. Това е трето поред правителство. Трети парламент, в лицето на председатели на Народното събрание, четвърто МВР, четвърти главен секретар, четвърти вътрешен министър. Същото се отнася и за останалите. Има нещо много простичко. Член 3 от Европейската конвенция, която изисква висшите интереси на детето, съобразена във всички действия, отнасящи се до детето. Всичките тези, както и предните, са се клели в Конституцията и в международните документи. Те са клетвопрестъпници. И ги питайте тях, не мен, защо никога с нищо не са съдействали за съвестта им. Не да са помогнали. Те отказват да съдействат. Станишев обжалва тези 5 лева. Толкова ли струва едно детенце? Ами той носи часовник за 18 000 $. Как ги е заработил тези пари? Може би с продажбата на моето дете. Да отговори той, да отговори Гоцев, да отговори Калфин, да отговори генерал Разбойко, да отговори Пирински. Да кажат една сричка, с която са съдействали за съвестта им. Защо мълчат като насрани? Да не каже друга дума. Той сега щеше да стане на 18 години. Миналата година, на 22 септември, той стана пълнолетен. И аз демонстративно заминах за Брюксел, за да се самозапаля пред Европейската комисия. И всичките тези ме зарязаха да изгорят там. Спасиха ме представителства на Франко Фратини, на Оли Рен и лично Бриджит Чернота. Защото те изпълниха исканията ми. И цяла година след това тази държава продължава да лъжи Европейската комисия. Не само мене. Ти мислиш, че зависи от това, кой ще гласува? Не, нищо.